Подвижна секция 220. Какво предстои да правите от тук на секция? По домовете, по хората, ще си обикаляме и те ще си гласуват на място. Поне са карантинирани. Това облекло ви го дава? Защитно от тук, да. Ръкавици, манта, маска. Колко човека сте в тази секция? 6. Колко адреса имате? Ами към 50. Това... Около. Плюс-минус, смисъл, че допълнително се подават още в самия ден днес. Ще успеете ли да ги обходите? Предполагаме, че да. До сега не е имало проблеми. Но ако са повече, отколкото трябва, значи ние до 7 часа трябва да сме приключили, за да може да оформим документите. 20 часа вече. Да. Започвате от 8. Всичките да. Са в този район. Селата. И в града има секции, и в селата. Там няма как да... Сега едните са примерно Николово, другите са Червена вода, Басарбово, Долапите, Кувата и така. То не е тайна. Ние си имаме и тук секция в общината, само че никой да. Няма да идва. Не, че... Здрасти. Добро ден. Добро утро. Добро утро. Две думи с кого? Председател. Добро утро. Готови сме за днешния ден. Какво предстои? Колко човека? На къде отивате? Ами ще обикаляме в близките села, из града. Карантинираните и сме подготвени, предполагаме добре. Колко адреса? Около 20 и нещо, общо 40 човека горе-долу имаме. Така че ще се справим. Очаквате ли някакви проблеми или нещо? Не, ние сме мобилната, която е ковидната секция по хора, които са карантинирани, не могат да отидат до урната да си гласуват сами. Имаме дадени 27 адреса по списък и още допълнителни са ни дали. Руси, Червена вода ще ходим, Басарбово. Надявам се, че хората ще бъдат в нормални отношения с нас и ще не разберат. Да, успеете ли да се включите, т.е. да приключите изборния ден, да обиключите всички тия адреса? Надявам се, че да. Че всичко ще е безпроблемно и ще успеем. Абсолютно лесно. Мисля, че ще ни е приятно на всичките и всичките са хора, които са в някакъв контакт с ковидни ситуацията и че ни не е страх. Надяваме се да ни е приятно и безпроблемно най-вече. Thank you.
Според мен проблем няма, просто на предните избори бяха по-малка секция, сега в момента са 6 човека плюс мен 7, колата е за 5 пътника и един шофьор. Това е като цяло. И как се разрушите? Ами единия член на секционната избирателна комисия ще остане в секцията, когато се върнем от селата в града, може да се смени с някой. И така, според мен няма проблем да бъдат 5 човека. Много хора имате в къща. Ами не мога да кажа, мисля, че до вчера бяха към 45-6 адреса. Не знам, те могат да се обаждат до 4 часа днес. В цялата община? Да. В смисъл по селата и в града имаме. Здравейте, а вие сте от подвижна секция? Подвижна, да, да, да. Но за хора, които са... Които са лежащи с телк решения, които са... С телк решения, които са по адреса и подали са документи. Да, на адрес да отидем и минаваме и даваме им една бюлетина за президент. Излизаме от стаята, те се гласуват, вече се знаят. Пускаме отрязъка в кутийката тая. След това те се пускат, подписват се, попълваме им документите от личната карта. След това даваме другия кочан за... Колко адреса са и ще успеем? Ами, значи имаме 49 адреса и имаме в дом за лежащо болни да ходим, дом Милосърдие. Там са 21 адрес и 27-8 имаме по къщите. По... Комисията от колко човека? 5 човека сме. Един господин дойде, а да, ето го, за стъпник. И шофьорчето. Достатъчно е като брат в комисия? Ами, този път ще дадим малко. Зори, април без бяхме малко. Преди бяхме по 7 човека, сега ги намалиха, не знам защо, но ще се справим, няма на къде.